Ау, брат, чуваме ли се? Ау, брат, да, чуваме се. При мен всичко е разчистено. А при теб разчистено ли е? Да, аз не виждам никой сега. Аз май ще тръгвам с колата. Идваш ли, брат? Да, идвам, изчакаме. Добре, аз ще карам. Окей. Изчакай там. Брат, изчакай ме. Нека да тръгвам. Нека да тръгваме. Изчакай, брат, какво стана? Така ми се. Не. Ето тук спираме. Прикай тук. Окей. Идваш ли, бе? Тръгвам. Колко време ще те чакам, брат? Идвам сега. Чипс. Къде си, бе? Тук съм колата. Изчакай ме, бе. Що се скри? Не знам. Искаш ли да се спуснем? Не, по-добре не. Що е, брат? Добре, тук сме на къмп. Аз тям да се преоблека, чакаме в колата. И аз ще се преобличам. Аз съм на тайно местенце. Където трябва да се преобличам. Готово, облеках се. Къде си? Къде си? Я да те викам! Да не си скрил дървото. Не. Къде си, бе, брат? Чуваме ли се? Да, чуваме си. Ти къде си? На яхтата. Да, виждам те. Сега идвам. Изчакай ме! Къде си, брат? Аз тук ще си седна на диван. Брат, къде си? За тебе. Какво? Тук съм, брат. Къде си? Ще момчетата. Виждам те. Аз ще си легна, брат. Чакам те. Идвам. Сака е изчезна. Където иде. Къде си? Тръгнах си. Че е станало много късно, трябва да ям. Ето аз съм тук, където беше. Чао. Чао. Много труден живот. Аз ще си легна. Колко е хубав живота. Колко часа стана?
Боже мой, о май гад, о май гад, о май гад, о май гад. Брат, чуваме ли се? Нали било тук? Ме интересува. Къде си у вас ли? Да, то. Добре. Че аз тук подскачам под вода. Какво? Нищо. Абе. Долута е. Не мога повече. Просто търпам това по-бързо за транспорт. Здрасти. Това много красиво. Пробвай да не издържам. Ама тя ще ходи както трябва. Дай ми вече ми е приятелка. Да сме приятели. Добре. Айде. Що си на инвалидна количка? Просто си я взех. Окей, аз ще спал на кола. Идваш ли? Чуваш ли ме? Продал ли си нашата къща? Моята къща. Да. Та пак. Не става за нищо, брат. Аз нямам проблем. Направих много на по-малка къща. Айде. И заключвам. Дам ей тук и пистолета. Така, как влезно? Какво ми говориш? Не разбирам. Разбрали? Не разбирам. Ще да направя някакви украси, защото Коледа идва още няколко месеца и вече е дошла. Трябва да украса. Сега става. Не говориш. Защо не говори? Както и да е.
Аз естествено тук на диванчето. И ще си гледам телевизия. Какво искаш да? Ограбили са банка. Какво? Идвам. Каква женка има отпред? Махайте се от къщата ми.